Ако си представяте строг фрак, черна папионка и безизразно хладнокръвие, когато чуете думата диригент, това не е днешния ни гост. Категорично не е той. А ако си представяте бурно хвърчаща палка в различни страни и разпилени коси във всички посоки, това пак не е той. Просто той извън всички клишета, това въобще не е преувеличено, има свой собствен стил на сцената и в живота, естествено. И две семейства, неговите роднини и семейство Фортисимо. Вижте още малко за днешния ни гост в рубриката Новите хора. Наричат го летящия диригент. Освен това е цигулар, любител водолаз, парашутист, моторист и горд собственик на лицензи за управление на самолети и хеликоптер. На 23 години завършва предсрочно Софийската консерватория, като взема 2 години за една. Продължава образованието си в САЩ, а днес живее на брега на океана в Калифорния. Музикален директор на Младежкия симфоничен оркестър в Пасадена и главен диригент на Колбърнския камерен оркестър. Обича да слуша новини по радио и най-добре си почива работейки. За Максим Ешкенази успехът е да вървиш от един неуспех към друг с добро чувство. Приберете си хартията, защото... Образцово приземяване. Добре дошъл в нашото студио. Много добре пичува. Добре заварили, добре почваме, нали? Да. Ти ме предупреди да си махна хартията, но аз добре го направих като Мерлин Моро. Казва ли се ти някога, че си като пораснало дете? О, да, или си все още не пораснал? Опитвам се вече малко да да мина към другото и успявам, като почна вече да работя с деца и обучавам деца, това вече ме кара малко да се замислям зад моите си дивашки изпълнения. Във визитката споменахме, имаш книжка за истински хеликоптер. Да. Така ли? А това какво е, което е тук? Това е квадрокоптер и това го ползваме за Фортисимо Фест, фестивала, който върви в момента в България, за да снимаме части, снимки на концертите или малки видеа, които дано имате някакъв... Имаме кадри. Колегите ми казват, че след малко сме готови да ги пуснем. И това е всъщност прадядото на хеликоптерите, 1914, 16, 20 година. Това е първият апарат, който излита всъщност вертикално. Доста стара машинка си ни донесла. Да, от 100 години. На 100 години, само че вече... Има камера, нали така, и тя снима. Да, има камера, която като се дигне и се ползва. Или за протести, или за концерти. Протести и концерти. Можем да видим сега, виждаме кадри от самата машинка, даже има и сянката и виждаме. Сянка да се вижда, това според мен е в Русе. Така, тук сме си играли просто за кеф, да снимаме... Ох, че хубаво. Това доста високо стига. То може да стигне много по-високо, но сега просто... Снима Феликс Баумгартнер. Там няма да стане, защото няма достатъчно кислород, за да перките да се... защо изглежда така, като че ли заоблена самата? Защото самата камера така е направена да снима. Такъв е обектива? Да, такъв е обектива и в такъв мод е сложен, да снима почти като фишай малко, издължено, за да се вижда по-високо. Да. Колко чисто изглежда няма всичко. Няма протести. Русе е прекрасен. И освен това, от високо всичко по-красиво. Много. И освен това казвам, ако се депресирате от дупките на земята, защо гледате надолу? Гледайте нагоре. Там небето е винаги хубаво. И тук там е някой квадрокоптер. Да. Знам, че Роберто Кавали точно това прави. Плаща си, смисъл с естествено частния си вертолет, лети из Флоренция и така получава музата си за различни... Тежкия живот. А пък Данте е живял вътре в Флоренция и получава музата си да напише ад, нали? Да. Идеята ми беше, защото ти казваш всичко много красиво от високо. Да, наистина. Света изглежда по по-друг начин и малките проблеми изчезват. Може би затова това е някакъв... И за мен е бягство, и за всички пилоти, които знаят. Какво се случва с тебе? Аз като четох биографията ти, не реших, че нямаш малки проблеми. Опитваме се да решаваме големи проблеми. И един от тези големи проблеми, според мен, е музикалното образование или по-специално образованието за децата в обикновените училища, не професионалното музикално. И затова имаме 2 програми образователни. Фортисимо Фамилия и Фортисимо в клас, които са спонсорирани от Америка за България, които са огромни програми. Вече почват да се развиват. Фортисимо в клас е вече в 7 града ще до година. Да кажем какво се случва в тази програма, всъщност, за тези наши зрители, които не знаят. Това са ми много любими. Сега в момента върви Фортисимо Фест. Не забравяме, петък, 13 септември, в 20:30
2013 година. Това е така националния фестивал за класическа музика на открито. На открито пред Народния театър ще има концерт, в който ще представим класическа музика. Людмила Ангелов, известният български пианист, ще свири пиано. Имаме деца, които са спечелили конкурс Витамин Спираре, които ще дойдат свират на новите си инструменти, които са дарени от Холандия чрез Веско Пантелеев Ешкенази. И ще има и филмова музика. Това на 13-ти, казвам. Това е на 13-ти. Къде? Пред Народния театър Иван Вазов в София. С квадрокоптер отгоре. С квадрокоптера се надявам хората да не го виждат. Безплатно е? Да, безплатен е концерт. А на 15-ти, само да кажа за зрителите в страната, на 15-ти е в Пловдив, в Античния театър. Пак в 20:30. Очакваме всички пловдивчани. Сега за образователните програми да ви кажа, защото аз съм много Айде, кажи! Аз ще си кажа и да ме питате и да не ме питате. Малко изглежда като конспект. И сега, за да ви кажа... Така, ще ви кажа. Сега, Fortissimo в клас е програма, която в училищата пращаме професионални музиканти, които показват децата инструментите от класическия симфоничен оркестър. Децата могат да ги пипнат, да ги посвират. Ние сме го говорили това и след това ги събираме заедно и правим един голям концерт в зала България. Те са даже 2, до година ще са 3. И след това минаваме по всички градове и ги повтаряме тези концерти, където има Fortissimo в клас. Така че за колко годишни деца става? Четвъртокласници. Само четвъртокласници. Единствено и само това е за в момента. Надяваме се, моята мечта е някой ден от първи клас да се почне до 4-ти, до 5-ти, а оттам вече нататък децата да си решат на къде искат да тръгват. А ти, говорим тук за класическа музика, нали видя предишните ни гости, Оратница? Много са пъстри. Да, имайте предвид, че ние имаме в нашите концерти на Fortissimo Fest от Филип Кутев ансамбъл. Имахме страхотни изпълнения на Гадулка. Сега даже на концерта в София ще има Кавал. Специално произведение написано за нас, за Кавал, пиано и оркестър. Сега, тук виждаме една снимка. Това правилно ли е преди? Мисля, че да, но с пиано сигурност не е. За Кавал и оркестър има много. Пиано, Кавал и оркестър не мисля, че има. Само ми кажи, това е пред Народния театър? Това е пред Народния театър. Това е според мен от миналата година или от по-миналата година, не знам, но е страшно изживяване. Тук с Веско Ешкенази, явно някаква снимка е хваната. В момент, в който... Ето си в момент. На летните концерти, да. Вътре в зала съм с черен. Така е прието? Така е етикета. Това е етикет. Ти суетен ли си? Като всеки човек, вероятно да, по-малко. Вероятно да. Знаете ли, има в музея на Холокост в Лос-Анджелес има 2 врати и в едната пише човек без предразсъдъци, може да минеш, а другата има с предразсъдъци. И като тръгнеш да минаваш тая без предразсъдъци, тя е заключена. Само ми кажи, тази кола твоя ли е? Да, това е моята кола в Лос-Анджелес. Тая снимка. Така, това не е мой хеликоптер, този хеликоптер само го наемам. Но на този хеликоптер съм се учил. Това е в Рене и Хенри Сегестрюм Хол в Оранж Каунти. Новата зала и това е там. И така нататък. Ти знаеш ли, между другото, че си най-желаният ерген в България? Така? Да. От мен ли го научаваш? От тебе го научавам и това е много хубава новина. Благодаря. Да, хубава новина. Да знаеш. Това е в Пловдив, беше в Античния театър. Мога да кажа, че там беше много вълнуващо за мен да изпълна музиката на Гладиатор. Защото в Римска, той е бил амфитеатър, може би не се е използвал за арена за бои, но все пак да си мислиш, че от това време беше вълнуващо. Театър, античен. Няма ли наистина човек до теб? Нека да разочароваме и част от желащите. Аз съм казал, че минах през една дълга връзка, която продължи 3 години в Америка и сега в момента съм в един период, в който... Хеликоптерски. Дали е хеликоптерски или просто... Трябва ти почивка? Човек има нужда след дълъг период с един човек, който са били заедно да има нещо като плато, за да се ориентира къде са му чувствата. Ако скочиш веднага в нещо без да знаеш какви са ти чувствата, според мен не си честен с другата личност, която е от другата страна. Страдаш ли след това? Преживяваш ли много? Страдам, естествено. Кой не страда от любовна мъка? Защо има мъже, които никога няма да си го признаят? Аз си го признавам. Вече ми е минало. Това мъжкото вече е чак толкова мачото, което е вече би е минало. Признавам си. Даже понякога се усещам, че плача и по концерти, и по... Дали това се случва с възрастта? Може би да, озрявам.
Може би в крайна сметка и аз пораствам. Добре, като си озрял, кажи ни, защо се разделят хората според тебе? Защо се разделят? По много причини. Всички знаеме, понякога чувствата не са еднакви от двете страни, понякога ситуацията е, понякога разстоянията влияят. Ако един човек живее в Лос-Анджелес, другия живее в София. Кое произведение така кореспондира на любовната мъка? Ами, знаеш, много е интересно. Примерно, аз един път се хванах без да искам, че се разплаках на едно танго по време на когато дирижирах миналия май. От, не знам, просто чувствата, това е интересното нещо в чувствата и в музиката е, че неочаквано те връхлитат и просто те заливат и просто няма как да го мислиш прекалено много. Аз винаги съм се считал за много човек на науката, т.е. на Да, аз съм музикант и всички ме възприемат като такъв човек, но аз лично се виждам себе си като човек на точните изкуства. Значи само колегите ми казват, че трябва да изключим нещо от самата машинка, защото създава проблем. Да. Добре, изключвам всичко. Тя на 2,4 гигахерца, не знам защо. Може, не знам. Така по-добре ли? Да, би трябвало. Така? Да. А така тръгна разговора. Любовно, от квадрокоптери в любов. В интерес ли се не сме си мислили в началото да те питаме за тези неща? Ама ти винаги обичаш да ме питаш така за тези ли? неща. Добре, значи... Което явно това е нещо, което те интересува. В самото начало по-скоро ме интересува какъв си ти като човек. Защото не случайно сме в тази рубрика новите хора. Не случайно с Злати казахме в началото, че този тип хора, новите хора, са хора неспокойни, с неспокойния дух. Те трудно заспиват, трудно се удържат на едно място, защото много идеи им връхлитат в главата. Имат много хубави снимки от интересни места, събития, качествени коли, хеликоптери. Не, аз това да си кажа, аз спам много хубаво, но днеска нещо в 4 часа пак почнах да си мисля за разни неща в живота и програми и притеснения. Това ме интересува на мен. Ами, примерно, аз много се притеснявам, притеснявам се тези програми, с които съм се захванал, да имам енергията да ги продължа. Това се моля аз. Защо да нямаш? Човек се изтощава, нали? Просто и аз като се изтоща, трябва да си кажа, айде сега, заспи, почини си, ако трябва да вземи си един ден такова, отпусни се и пак след това ми се връща енергията. Но всички знаеме, че достигаме до някакъв модел. Бърнаут. Има ли такива моменти? Имал съм една седмица почивка тая година всъщност, така че... Когато казваш така, имаш една седмица почивка, графикът ти е много напред подреден, предполагам. Да. Чувстваш ли се егоист, когато имаш малко свободно време за себе си? Чувстваш ли, че ставаш по-егоистичен, когато си свободен? Абсолютно със сигурност. И човек, според мен, трябва да е малко егоист, за да намери време за себе си, защото всъщност не е честен със себе си. Ако не намираш за себе си, дали ще е за физически упражнения или просто да се отпуснеш и да се разходиш сам из гората. А не ставаш ли така егоист и в любовта? Това е много комплициран въпрос, но ние винаги имаме всичко в любовта. Сме егоисти, сме себеотрицателни понякога. Има го всичко. Той в различни периоди на връзката се появява. Това е според мен. Ние сме дяволи и ангели през цялото време. Просто въпросът е в кой период си и кой храниш в момента, дявола или ангела. Много ти благодарим за този разговор. Защото това е важно. Как да ти кажа, ако в крайна сметка ние седнем на тази маса и си говорим... За квадрокоптери или за... Така по скрипта ли? Конспекта. По този нашия конспект. По този конспект, мисля, че няма да стане толкова хубаво. Не, винаги е приятно при вас. Благодаря. Много ти благодарим и ние. Успех на петък 13, дано нищо не ви се случи. Петък 13 и 20:30. Не, да си донесат чадъри хората, защото това винаги е важно. Гледам, че на Кралския... Май в петък го дава да вали, така че е задължително. Да, донесете си чадъри и така нататък. Какво в Кралския? Роял концерт Гебал. Това е там, където братовчет ми свири. Гледах откриването на сезона на открит концерт. Пере дъжд, както се казва, всички с чадърите и слушат. И се надявам така да стане и в София, хората да са подготвени за дъжд, ако има, пък се надявам да има хубаво време. Така че дъждобрани и чадъри никога няма да бъдат излишни. Ние оставаме на кралска вълна, защото сега отиваме към британското кралско семейство, за да видим какво се случва там, голямото. Да, съвсем отблизо.